Отново е неделя. КЗС са на лайв и шоуто не спира. Ако искате да ставате свидетели на всичко това на живо, можете да намерите нашите социални мрежи в описанието, а за ексклузивен контент можете да влезете в нашия Телеграм. Къде светя лайфа? Газ. Така, както тръгнах да обяснявам, сме на друго място. Не сме на място, на което трябваше да сме. Поради простата причина, че имаше неочаквана инвазия на нещо, което се чуваше, така ще го обясня там, където виждате тези храсти. И аз виках "Е!" И това нещо продължаваше да се приближава. И преценихме, че е по-добре да сменим мястото на лайфа, отколкото да бъдем изядени от мечка, примерно, или да изяде някой канибал. Ама не делаха би толкова. Той има две бутилки. Сега, какво е умно да се направи? Умно е тия бутилки с палката да се сложат далеч от огъня, за да не умнат. Нали? Аз не съм чак толкова кухалейка, колкото ме мислите. Айде бе! Има някакъв мозък. Проблема на Айшкав е, според мен, този огън се вижда много отдалеч. Аз ще ги изпобия всичките там. Ще ми изпобиш патката с уста, по принцип. Направо го изкърчих това дърво. Иван е по-здраво, от кога го цепиш туз дърво. Какво? Туз, по принцип, може да е пика с патия. Че по-здраво ми, ела че го нацепи, бе. Да. И то на две. Ох, чай малко. Баче, това е мега скапаното дърво. Виж на какво става? Ами, идеално. На разпалчица. Само на разпалки става. Предното дърво не беше така. Тия дърва да ви кажем ли откъде ги откраднахме? Да ви кажем ли откъде сме ги откраднали? Не е нужно да ме целиш мене, по принцип. Братле. Бял прах. Има за тях. Винаги. Искат само Фенди. Не бе, то тук не е кално, бе. Не, ти утре си, бе. Какво ще готвите? Взели сме си, ай сега ще ви покажа какво сме си взели. Кръста ме заболя. Но ще заболи ми, като си стар. Като си стари дядо. Огън кладе. Горе на пирина. То между верно? Ко? Верно огън кладе. Да, не съм огън кладе. Взели сме си кебабчета, които са станали малко на едно цяло кебабче, не знам дали ги виждате. И кюфтенца, и картофчета. И се надяваме никой да не ни хвани къде сме по принцип. Да. Защото може да изядем много големи лайна. Може наистина да го изядем целия. Да. Искаме. Мале, нищо не мога да видя. Вчера ви писах и после писахме в групата. Добре. Ако се запали това, направо ще изгорите. Благодаря, много позитивно мислиш, много мило. Кое е това, бе? Нещо, ако се било запалило, не знам кое ще се запали. То няма какво да се запали. Обаче вие не виждате колко съм умен. Искате ли да ви покажа колко съм умен? Как махнах огъня да не се вижда към това другото място? Сложил съм ето този... Опа, чакай. Ето този предпазен чата. И по този начин не се вижда, да. Много съм умен, вътре. Аз съм много Галилей, аз съм Марк Твен. Проблема е, че ако минат от тука, ще го видят. И ако минат от тука, да. То това е ясно на всички. Това е реално. Всеобщ факт. Реално факт, погледнато. Да. Ох, Делка, дай малко смяна, човек. Той ти между на цепи доста, не съм се отцепиш повече. Малко ми е притеснено между другото и този път не ми е притеснено от факторите, от които ми беше притеснено предния път, а ми е притеснено, защото може някой да ни направи проблем, който ще бъде напълно обоснован по принцип. Аз като ти казах нещо, ти не бе, че нормален ли си, бе? Ами да, спираме, лайфът и вече влязоха. Хората видяхме за че сме живи. Да, приключваме, стига толкова. Показвам най-силни съм между другото. Аз, откакто го казвам, никога не съм сгрешил. Показвам ви нещо, което ще направим много скоро. Това е просто прототип. Ето го. Така изглежда. Ще бъдат пластмасови и ще може всеки да ги намери безплатно. Пластмасови? Да. Що пластмасови? Защото хартиени ще се ползват за едно наливане в тях и след това няма да могат да се ползват. А пластмасовите могат да се ползват поне за цяла вечер. Супер! Ще си ги взимате ли? Кефят ли ви чашите? Това е просто такъв прототип. Не карам Пежо, никой не кара Пежо, реално. От Телеграм Пежото, да. Да, Телеграм има Пежо, да. В Телеграм е неговото Пежо, да. Той не кара Пежо, аз не карам Пежо, но в Телеграм е неговото. Защо никакъв шанс, след като водят 11 точки на Лудогорец и 3 на числото в 14-тия кръг? Ами защото никой няма да ги остави да станат шампиони, в принцип. Няма как, пичове. Това е България. Къде ще стане Левски шампион?
Оговорете другия път да ви оставят трактора, ще стане хубав лайф. Нали? И това е добра идея. Аз ще си изкарам между другото лиценз за това трактор, нещо. да. Аз пак ще си купувам трактор. И чакайте го дам да го кара. Тренер, кой отбор тренирате? Беро е набор 2017, набор 2015 и 2014 смесени, помощник на 2010. При мъжете ще почвам масажист, счетоводител за време на време, продавам екипировка, Събираш събирам такси. такси. Не, такси не събирам. И при мъжете няма почвам. Абе, много неща се случват. Какво може да спре Левски? Като цяло Левски след декември месец няма да има това постоянство, което има в момента. Това е първото нещо. И второто нещо е, че Лудогорец не загасва спокойно. Имаме 60% жени, вече. Нали знаете, че това е нечия нива? Да. Нашата нива е това, да. Това е нашата нива, само тя не остана. От всичко, дето имаме, само това не остана. Аз от малко. Потъваш? Да. Клипчето, нали го помниш? Ама и аз трябва да потъвам с И лайфа теб. пак заби. А, не. Ма спира се, подпираше, човек. Еми, как да не се подпирам? Не бе, то тук е добре, бе. Ами то не е каун. Не бе, добре. Мукве, бе. Добре, тук никой няма потъни. Мукве, нали знаеш, че... Мими ценно ме хареса лайфа. Точно така потънете и мимито. Добре, спира се. Ами паднах, бе! Как да не се подпирам? Да падна, бе! Като падаш, не се подпирай на мене. Падай си. Какво? Падай си. Еми, майната ти Свети Валентин тогава. Като че падам, Падай. отивам да спра лайфа. Аз я виждам от двора, викам, кой е горе? Обичаш ли ромите като хора? Ромите като хора, кажи честно. Аз проблем няма с ромите, защото като цяло даже имам и приятели роми. Всички хора са хора и това дали си ром, или си българин, или си... Даже като Турци- цяло и ромите има някои роми, дето са много по-читави, Да. отколкото българите. Няма никакво значение. Няма никакво значение. Въпросът е, че за съжаление повечето роми не са добри хора, но това не определя всички роми. В смисъл, как да ви го обясня? Аз пък мога да ви кажа, че до сега ромите, с които съм контактувал, много по-голям процент от тях са били адекватни, говоря с които съм контактувал, не които съм виждал, спрямо българите, с които съм контактувал. И затова мога да кажа, че ромите са добри хора, най-вече няма значение дали си ром или не. Защото това е истинския смисъл на расизма, смисъл, как да го обясня. Ева, това не те прави човек какъв си. Именно, защото то реално това е силно да кажеш, всичките жени са еднакви. То по тази логика никой няма да си потърси жена, защото всичките жени са еднакви и не Те се са. занимава с жени. Те са. Да. Но трябва да се примериш в един момент. Аз мразя ромите, да знаеш. Ами тъпо е да мразиш някой необосновано. Както примерно е тъпо футболните фенове да се мразят един други необосновано. Така ще ви го обясня за по-простичко. Може да мразиш единия клуб, защото има някаква причина, но да мразиш фен на този клуб, защото му е фен. Не говоря, когато кажем, примерно цялостно ни кажем, ей говеда, майка ви мръсна, или кажем, ей папагали, мамка ви. Чай, че викам някой писа. 33 за 5 минути ли? Да. Това е малко, между другото. Но е важно да имаш кити. 2000 коментара. Кинти. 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 Кинти винаги е важно да имаш, защото целият живот, който го живеем е такъв, обързане с пари. Ванка се носи на море, нали брат? Да, тук ми е баш като море, малко ще замръзна и все още малко. Ако нямаш пари си никой, това е тъжната истина в нашия живот. Затова сме принудени да имаме пари. И за да имаме пари, трябва често да си потъпчем принципите. Да. Което направи лоши хора. Елементарно. Станах много мъдър. Дай нещо да кажем за... Да, ама малко съм мръдни от камерата, Дай че да кажем курс за само лист. да закриеш. Дай нещо да кажем гадно. Гадно. Дърпай. Трябва да ме питаш също. Ти ял ли си? Не, ти ял ли си? Обаче, наистина е много бавен огъня. Да. Прекалено. Охо, какво става? Чак сега ли влизаш? Аз за какво чаках до сега говорих разни работи? Да пална ли пак с клечичка? Клечичка. Да сложим отдолу малко... Дай да го разпалим, да. Не, защо въглища слагаш, бе, пич? Питам те, да слагам ли въглища? Не въглища, клечки. Нали ме пита клечета да сложим? Каква клечка, бе, човек? Аз държа въглища с турбата. Беше клекнал, има го на запис. И ме питаш клечица да сложим ли? Аз си викам да. Кога съм казал клечка? Я Ами някой има да го на каже, запис. казал ли съм клечка? Ами клечичка. Каза клечичка, клечица, нещо е Какво такова. съм казал клечка? Цял ли го фрейм на прост, ще ядем след 30 минути минимум, защото това тук като спре да смърди на разпалка
Еми, ще ядеш, ама... най. Я напред. И го хвърли. Сега ще ядем друг път. Ще ядеш, ама ще ядеш утре. И що сложи 5 въглена, не можах да разбера. Я се оправя там, не ме занимай с глупости. Аз, защото ще я слагам повече и ти ме спря. Найде служи. Няма. Огънчето, много хубаво. Браво, Делка, браво. Ти си голям подпалвач. Ти си... Аз съм подпалвача. Ти си Не, знаеш подпалвача. какво съм аз? Аз съм... Стига го хаби, бе. Аз съм... Стига го хаби. Бога на огъня! Не знам, ма ще подпалиш, верно. Те хората се базикаха за чадъра, ама ще го подпалиш, верно. Октомври по-скоро Свети Валентин са празнували. Ми да, или Трифон за Рязан. Ще ви видят. То, ние сме се примерили. Един път ще ме ебат. Един път ще го получим отзад. Ghost Rider. Хареса ли ви Бога на огъня? Това беше поради голям зрителски интерес, втори път го направих. Информираме вас, по принцип. Не, ще е готино по принцип да имаме връзката с вас и в Да. Инстаграм. Ами аз ще направим Инстаграм. Да. Ще направим един групов чат в Инстаграм. След лайфа даже ще се задействаме да направим група в Инстаграм, така че ще бъдете информирани, Да. че и там ще има група и там да може да влизате, защото ще е готино. Да. Готино ще е. Айде, правим го. Да. Но за да разберете, че има група в Инстаграм, трябва да влезете в Телеграма. Защото иначе как ще разберете, че има група в Инстаграм? Ето, всичко е навързано и пак опираме до Телеграм. Благодаря. Да, но ще е по-готино да може и ние да пишем. Да, по принцип да, ама само да не се пишат супер много глупости. За кое от двете питаш? Вие ще бъдете. Да, Ще бъдем. Идеята е, че нашия лайф е различен от другите по принцип. Лошо кола. Това е мотор, не е кола. Но идва някой. Идва някой. Идва някой и не ми харесва. Това е камера, вика. Отре говориш с някой? Да. Оле. Ванка приготви се, да, заебан. Брат, това е камера. Малко ми полекна. Мислех, че стане нещо по-лошо. Не, пичове, нещо проблем ли има? Да, защото... Не, няма Това проблем. мотор замина ли? Замина много нататък. Имаше някакъв мотор, дето И човека вика, брат, това е камера, бе. да не идва с празни ръце. Трябваше това, ако беше дошъл. Да не напълни главите с умруци. Да. А чухте ли мотора как се приближава? Защото ние го гледахме от около километър насам как идва. да. И аз си И представях, много бързо дойде. и аз си представях най-лошото. И как видя ли как само дойде тук до нас, забави. И каза, брат, това е камера и продължи. Брат, това е камера, бе! И си тръгна. Сервитьорка ли? Не, що да е странна реакцията? Спортен режим. Пълен. Къде сте маячета? Мале. На огъня! Мале, тук вече се изгорих, брат. Браво. Тук замириса направено праси. Ще изгърмите тъйба. Мания, човек. Внимавай, бе. Симончето е загрижена за тебе. Кое? Вали, бе. Защото малко на мен от моя телефон ми забива, не знам защо. Готови ли сте да се види всичко? Готови ли сте да се види кой е богат на огъня? Леко чадъра. Добре, не, така изглежда. Така всичко се вижда. Красота. Красота. За мен говорят. Леко пак да не се запалиш. Ненормалник. Здравейте, здравей. Добре дошла. Шоу, добре дошла. Не виждам, извинявам се. Ребел може да имаш. Браво, мънци, добра идея са си направили. Нали? Нали, обаче това никой не го оценява. Обаче в Телеграма 71 човека, пък нагледат 100. Що? Защото дървата са много важни този път. Предния път бяха важни, но сега са много важни. Не се получава. Да. Да.
Привет от Холандия, момчета. Алекс. О, ik spreek een beetje Nederlands. Привет. Биричка. Ало, аз как обичам. Как обичам, руси как и да събличам. Как обичам, до огъня да се напичам. Кафтенца маля целия сол капа. Абсолютно целия сол капа. Само се връщам и гледам една маса, защото ме правиш и само тече една струя. Антифриз, антифриз ми е любимия алкохол. Аз го мешам малко. Антифриза го мешам, да. С маслото? Да. Така да ви минава. Лошо е, че даже и отпуска нямаме. Нямаме отпуск, аз ви казах, последно почувах юли месец. Иначе сърдечно ти благодарим. Здравейте, здрасти, Цвети. Мале, номера на колата вече съвсем не се вижда, брат. Да. И най-интересното, знаеш кое е? Че огъня отива нататък, а защо е задимено оттам насам? Виж, погледни. Знаеш защо? Защото всичко е одимено вече. Затова. Да. Друго това. Не. Какво трябва да чуя? Пиу, като арма за против огън. Буквално. Сериозно? Само, че някакво пиленце май беше това. Знаеш, това може да наистина да е аларма. Знаеш, може да наистина да е аларма това. Аз ви предлагам да гасим. И аз ви предлагам да гасим. Достатъчно се нагледахте на тъпоти. Има още много да гледате. Телеграма ни е в описанието на канала. Влезте в биото на канала и намерете телеграма. Там ще намерите нас. Намерите ли нас, значи всичко е наред. Защото щом ние сме там, значи... Внимайте. Ще внимаваме. Така че приключваме. Майко, всичко е следващия лайв да не е от затвора. От затвора в Казичене. Благодарим ви за това, че бяхте до нас за пореден път. Аз бях Делян. Аз бях Иван. И ще се видим много скоро. Без тебе